Мартен Роберто, Деси Георгиев, на тон режисерския пулт, Пети Кълнакова, редактор на предаването и тази любима моя част от предаването, в която ще представим качествена българска нова музика в нашия ефир. За това за мен е огромно удоволствие сега да кажа добро утро на Яво Велчев, повече познат на публиката като Яви. Добро утро, Мартен. Изключително съм щастлив да съм при теб, защото, както казах преди да влезем в ефир, ти си един от малкото, много малкото хостове, радиохостове, водещи, който е тотален меломан, абсолютен аудиофил с дълбоки познания в различни жанрове на музиката и това печели моето огромно уважение, така че респект. Много благодаря за вниманието, много мили думи наистина. За вас го правим, но пък и ние благодарим на българските артисти, които създават качествена музика, а пък ти си тук, за да ни представиш нова песен. И тя се казва Сатен. Преди да отидем към детайлите за тази песен, скажи ми как се случват нещата за теб последните 8 месеца, както стана баща. Брилянтно усещането, тотално ново е, аз съм в нова лига, така да се каже. Дарио... С много лиги. С много лиги, да, бебешки лиги. Но много усмихна. Много. Това детенце, то се оформя като най-усмихнатото същество на света. По дефолт, когато се събуди, усмивката е вече на лицето ми. Което е показател, че се чувства добре в нашата среда. Избрало си ни е явно не случайно. И е едно много щастливо същество. Комфортно му е с мама и тата. Да. Вече свири, вчера застана на пианото, започна да натиска клавиши. Дадохме му духов инструмент. Като види китара, почва да се радва и да възклицава, така че... Ще го подкрепиш ли, ако тръгне по артистичната писта? Той вече е подкрепен. Да. Ма то в такова семейство на артисти би било много странно. Вие при всички появите мерно, ако не го подкрепите. Подкрепен е вече. Добре, продължаваме с музиката. Твориш без да спираш, което е супер. Но сега искам малко детали за тази песен, на която ще направим премиера в Версално Светлан. Тя се казва Сатен, доколкото знаме песен, която си написал отдавна. Да, всъщност тя не е съвсем нова песен. Аз реших да възродя тази песен, малко да я изкарам от пепелта. Преди 2 или 3 години, когато бандата Indigo Kid съществуваше, тази песен бе аранжирана и записана от тази банда. Mm-hmm. С мен, разбира се. И тя съществува под английското заглавие Satisfied с D. Името дойде от, по идея на саксофониста на белгийската ми банда The Sonic Punch, която съществуваше в Белгия 2013-14. С тази банда свирихме на доста фестивали, това е още преди аз да се завърна в България. И саксофониста Павел Бергман дойде с идеята за това заглавие, което е смесица между sad на английски като тъжен и satisfied. И каза, защо прочетвам се казва satisfied, което смесва емоциите на тъжен и щастлив. И действително аз написах тази песен далечната 2012-2013, дойдох си в България, аранжирахме с Indigo Kids, но тя беше слабо позната. И тъй като за мен това е много красиво произведение, си казах, не искам да си остава да прошасва в някакви шкафове или само по компютрите, искам да изкарам на бял свят. И направих българска версия. Нека да чуя хората сега. Да, направих българска версия, която се казва с теб. Окей, ще продължим се малко да си говорим с теб за клипа към песента и за това смея да се правиш тук нататък, но предлагам сега да чуем Яви и Сатен в ефира на Радио София. За поздравления за много елегантен сол звук, какъв ти определено обичаш и можеш да правиш. Имаш клип към песента? Действително, да. Има клип. Много повече за да... Стресна се нещо. Клипа, не. Фокусиран. Тук съм при теб. Клипа е... Аз го намирам за жесток. Клипа е произведение на Петко. Рано ми е още. Раничко е. Петко Андонов и Стефан Маринов, така наречените Будо Бас. Искам да ги поздравя в ефир и тях. Специално, защото са много кадърни момчета. Те са екип. Будо Бас ни оборудваха в един апартамент. Целият клип е снимен само в един апартамент. Mm-hmm. С много малък екип го направихме. Даже аз се бях отказал да филмирам това парче. Като казвам филмирам, то стана като мини-филм. Цветовете му са много мазни, пастелени, прилива се кафявост, тъмно-синьо. И според мен перлата в короната на това парче и на този клип е Стефани Обадияро, която е модел, изключително талантлив и според мен все по-известна и популярна ще става в България, която застава толкова перфектно в тази картинка. Тя е от българо-нигерийски происход, една млада дама с
изключително излъчване, смесица на еротика, сенсуалност, дълбочина и просто според мен стана много възможно. Много добре описа. Ако и на вас ви стана интересно, потърсете клипа на Яви към парчето Сатен в интернет пространството. Как ще се слушат нещата през лято 2021? Ами аз вече работя по ново парче, така че нострите... Неуморен! Нострите, радарите, пеленгаторите, абсолютно да. Работя по ново... Няма да оставям нещата. Трябва да се работи до дупка. И като казвам работи, това за нас е само набавяне на енергия. Ние по този начин зареждаме батерията чрез работа. Аз винаги съм подкрепил артистика, особено когато говорим за проект, дали да бъде забавен, дали да бъде пуснат. Винаги съм подкрепил идеята да бъде пуснат, това нещо възможно най-бързо, защото колкото повече музика правиш, така ни е, че след 6 месеца или след една година ще искаш да го промениш това нещо. Ти еволюираш като артист и винаги би поправил старите неща, които си правил, но пък по-важно да ги правиш, да вадиш, да дърпаш архив и така да подобряваш това, което правиш и създаваш. Поне според мен. Изцяло съм съгласен. Има и нещо друго. Бях чел интервю на Бон Джови, като става въпрос за It's My Life. Mm-hmm. Което няма да чуем. Няма да чуем, слава Богу, нали? Слушали сме достатъчно. Но Джон Бон Джови беше казал, най-отвратителното и гадно нещо за нас като банда е да се върнем 10, 15 или 20 години назад и да си гледаме най-първите и най-стари неща. Явно има един дискомфорт при артиста да се връща много назад и да гледа неща, които е правил, когато е нямал толкова опит. И с това на ум, в съзнанието ми се старая да оставям следи, които след време, когато се върна към тях, да не ме е чак толкова много срама. Окей, разбрахме на преди. Пожелавам ти го цял живот, когато се обърнеш назад към на своето творчество, да се чувстваш щастлив и да се усмихваш. Пък що се касае до Бон Джови, ако те не са доволни от предишния си труд, сега не би трябвало да са съвсем. Но това е друга тема на разговор. Я ви благодаря ти много за това гостуване. Надявам се много скоро пак да дойдеш при нас. Сатен влиза в нашия превист директно, страхотно изпълнение. Много поздрави вкъщи. Намасте, аз също ти благодаря. Има и прекрасно лято, слушателите на радиото, прекрасно лято и на вас. Тъпкано да ви се връща, а на теб и на твоето прекрасно семейство. След малко ще слушаме Massive Attack в ефира на Радио София, както и класика на Мълчиба. Живееш мечти, несбъднати, гориш за любов, без граници. С мен си насън, аз друг навън. Ще бъдем ли в реалността? Живееш мечти, несбъднати, гориш за любов, без граници. С мен си насън, аз друг навън. Ще бъдем ли в реалността? Твоето тяло е магнит за мен. Нямам сили да спра. Сърцето ти е като нощ и ден. Ледове топим в сатен. Ще имаме ли някога момент да сме тук и сега? В теб е липсващия елемент. Извади го от съня. Ще търся следа и нощ и ден. Дори да греша, те искам с мен. Да чакам ли знак да промениш? Ти знаеш как да се спасиш. Твоето тяло е магнит за мен. Нямам сили да спра. Сърцето ти е като нощ и ден. Ледове топим в сатен. Ще имаме ли някога момент да сме тук и сега? В теб е липсващия елемент. Избъди го от съня. Забранено ли ни е да спрем ли до тук? Правим ли го или не? Съпли
обичам те без звук. Забранено ли ни е? Спираме ли до тук? Бавим ли го или не? Събличам те без звук. Забранено ли ни е? Да спрем ли до тук? Правим ли го или не? Събличам те без звук. Забранено ли ни е? Спираме ли до тук? Правим ли го или не? Събличам те. Твоето тяло е магнит за мен. Нямам сили да спра. Сърцето ти е като нощ. Ще имаме ли някога момент,